Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Аз съм Радина Езекиева. В днешното видео ще ви покажа нашата музикална месечна продукция на коледна тематика. Ще ви покажа как тя протича, какви песни са изпяти на самата продукция. Продукцията беше много хубава, защото за мен наистина Коледа е свързана с коледните песни. Най-любимият албумът на Майкъл Бубле, целият му коледен албум, мога да го слушам денонощно, знам го наизуст. Така, предварително съм отворила календарите, тъй като пропуснах вече едно видео от Vlogmas, за което се извинявам. Просто имаме много концерти и ми е много трудно да ги съчетавам и да обработвам видеа. Така, първо в кутийка номер 8 имаше ето това, този шоколад. Обожавам шоколад с лешници. И тук пише честит рожден ден. Които от вас следят моя влог, знаят, че на 14 декември аз имах рожден ден и това е коледният ми, и това е подаръкът ми за рождения ден от календара. В кутийка номер 9 имаше, разбира се, киндерче, имаше и бомбонка, има бележчица, на която пише: спомняш си любимите коледни филми, нали? Пусни един и просто му се наслади. Както може би повечето от вас, и аз имам любими филми за Коледа, те са много. Общо взето всички филми, които са свързани с коледна тематика, ги обожавам и мога да ги гледам целогодишно. Няма значение дали е точно на Коледа, дори понякога, когато съм си вкъщи и просто разпускам, дори да е лятото, пак мога да си пусна коледни филми. Разбира се, един от филмите, който е класика, това е Сам вкъщи. Когато бях много малка, този филм започнаха да го дават и когато си го пусна всеки път, щом го гледам, си спомням и се връщам в това време и наистина се чувствам все едно съм малко дете. Не знам дали при вас е така, но предполагам. Просто това ти навява едни такива спомени за детството, за едно хубаво време. Но сега това, което искам да ви прочета, са факти, които са за филмът Сам вкъщи, които ги намерих в сайта dama.bg и сега ще ви ги прочета. Както знаете, приятелката на Бък имаше една картина, една рамка с снимка, която той я гледаше и всъщност се оказа, че в реалния живот това е момче, което е облечено и гримирано като момиче. Това е всъщност синът на арт-директора. Той просто е решил да не обижда което и да е момиче и затова е взел решението да гримира и да направи своя син като жена, за да няма никакви конспирации с това. Друг интересен факт е, че предполагам, че повечето от вас се сещат, когато има сцена, когато крадците влизат в къщата и Кевин пуска филм, който е ето тази сцена. Това е филмът Ангели с мръсна душа, който пуска Кевин. Но този филм не съществува в светът на киното. Сцената, в която гангстерът стреля, е специално заснета за епизода. Следващ факт е тарантулата на лицето на Марвин. Тя е истинска и знаете, че когато тарантулата е на неговото лице, той почва много силно да пищи. Но когато тарантулата е истинска, все пак да не се стресира тя и да не се оплаши. Затова той изцяло изиграва писъкът, който трябва да направи и след това специално се записва самият писък и просто се наслага по-късно се записва и се слага в самото видео. Истинският брат на Маколи Кълкин, Киран, играе всъщност ролята на негов братовчет в самият филм. Може би се сещате, че в един от филмите има нарисувана карта на цялата къща. Действителност, това е нарисуваната карта, която действителност сам Маколи Кълкин начертава и нарисува специално за филма. Това бяха фактите от филмът Сам вкъщи. Надявам се да ви е било интересно. А сега продължаваме с нашата музикална месечна продукция на коледна тематика. Ето сега! Добре ли дошла, добре ли дошла.
тебе звън, честита Коледа. Добре ни дошла, добре ни дошла, добре ни дошла, до тебе звън, честита Коледа. So I got 5 more nights until you're next to me, 4 more days of being lonely. Dream my wishes I can barely breathe if I can make it till the Christmas Eve. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if you really care, 'cause I can't give it all away if you won't be here. Where you should be, though it's falling out, care of the things, just nothing to say. Alone on Christmas Day, presents, what a beautiful sight. Don't mean a thing if you would hold me tight. Yours is the kingdom, yours is the glory, for you are raised to life again. What a wonderful name it is. Oh yeah, candles burning low, lots of mistletoe, lots of snow and ice everywhere we go. Horses singing carols right outside my door. It's a holiday, they just for me and my baby. My baby's in town, and we're gonna do some weddings. It's cool, get up on body, what's so funny? I creo que la chica de oro, sobre flor, I don't know. Едно от най-красивите и най-силни неща, които съм виждала по време на продукциите и изобщо по време на концерти и конкурси, това е подкрепата на родителите и най-вече на майката, как те се вълнуват, как те пеят, как те плачат с децата и се вълнуват от всичко, което се случва на сцената. Разбира се, това го изпитваме и ние, ръководителите, защото ние преживяваме през цялото време тази емоция, която е на сцената. Особено когато си бил изпълнител и знаеш какво е чувството да бъдеш на сцената. Искам да ви кажа, че аз дълги години, много дълги години и съм имала много участия и много спектакли, но емоцията, която изпитвам, когато децата са на сцената, е несравнима и е хиляди пъти по-силна, защото преживявам изцяло, знам всички моменти, когато понеже преживяваме всичко, което се случва на сцената, преживяваш, знаеш всеки един момент, когато те имат затруднения, знаеш къде може да стане някакъв проблем и ти го преживяваш, вътрешно го изпяваш хиляди милиони пъти и наистина емоцията е десетохилядна по-силна, много пъти по-силна. Това, което искам да ви кажа, е, че наистина да гледаш родителите отстрани и да видиш как те се вълнуват е безценно и сега ще разберете защо. Тя се радва се. Тя ти се радва. Това е сълзи от радост. Разбира се, че ще се случи. Това е, приятели, за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Очаквайте следващото видео в събота в 8 часа. Там ще ви покажа нашият коледен концерт, който беше на 18 декември, който мина прекрасно, повече от невероятно и ще ви покажа кадри от самия концерт, ще ви покажа задкулисни кадри.
И надявам се да ви бъде интересно. Абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да може да виждате първи, когато кача видео. А също ме последвайте и в социалните мрежи, в Instagram и в Facebook. Има ги долу в описанието. До скоро, скъпи приятели! Аз съм Радина Езекиева и ви благодаря!